И така, здравейте на всички от YouTube, аз съм Карян Productions и днеска правя томбола в пята PvP, IP в последното. Ето го, ето е томболата. Да, и да се запишете, пишете за запис, тебе името на скайпа ви. Ето. Да, е така се записвайте. Да. Той беше от мене. И давам ви късмет, да плодите ще изтега на 9 април. И той беше от мене. Айде, чао!